Здравейте! Все повече потребители търсят програма за правене на сайтове на български език. Това е продиктувано от тенденцията да се изработват чрез конструктори за сайтове. Все повече хора сами решават да изградят сами своят уебсайт. Именно такава платформа е MaxCart, която дава възможност за стартиране на неограничен брой услуги, включително изработката на сайт, онлайн магазин. Сега ще покажем как се стартира уебсайт, като натиснем фирмен уебсайт и след което изберем категорията, това, което искаме да бъде, това, което ще типа на сайта, какъв сайт искаме като тип да организираме. Записваме неговото име, с което ще стартираме. Това име е временно. Впоследствие може да се прикачи закупен предварително домейн, или ако нямаме домейн, самата система дава възможност да си закупим самостоятелен домейн. Т.е. името на сайта да не е на субдомейн, както в случая примерно да се закупи самостоятелен адрес, който да е на .com или на BG, няма значение, системата дава такива възможности. Самата генерация на самият сайт отнема от около 1 до 2 минути. Сега ще дадем генерирай сайта и ще изчакаме, ще спрем видеото, за да можем да изчакаме самото генериране и ще пуснем, когато вече всичко е готово. След като се генерира самата услуга, ние получаваме достъп до административния панел. Когато натиснем на бутона административен панел, системата ни дава възможност да се логнем в самата администрация на сайта и да започнем вече да въвеждаме цялата информация по самият уебсайт. Сега ще покажем самия дизайн на сайта. Когато натиснем на преглед на сайт, виждате, системата е генерирала един прекрасно изглеждащ уебсайт с меню, лого, слайдър, банери, които се сменят, можем да си ги сменим, текст на начална страница, директно форма за запитване от началната страница с call to action елементи, футър, галерия. Цялата информация по бутоните, всичко може да се смени изключително лесно през самата администрация. Всяко едно нещо има достъп администратора да го въведе в вида, в който иска вече да стартира своите продажби и да отключи своя сайт. Когато сте в администрацията, имате възможност да преминете вече към платените пакети, които започват от 9 лева и включват абсолютно всичко, самата поддръжка, хостинга, така че това е едно от най-изгодните решения за стартиране на бизнес и луксозно представяне на една фирма в интернет.